Днес е много хубав празник, Игнажден, не знам дали сте чували за него, малки деца. Но Игнажден е един много хубав празник, в който има едно много хубаво поверие, който премине прага на дома ви и ако той е добър човек, добронамерен към хората, отворен е за добри дела, и годината ни ще бъде така. Затова ние посрещаме тези хубави хора, да покажем това, което сме сътворили. Сега ще видите коледна ръченица. Картичките можете да си закупите, да подарите на близък човек с най-мили и топли пожелания за празниците. Следва сборенка. Thank you.
миналата година, тези убити грямови клонки в кръв показват многия са символа на здравето, което ще влезе в къщите ни. Всичко свързано с народния обичай суровакане, и покънките, и тушените плодове, и лютата чушка, и червения конец, носят именно тази символика. Интересното за сурбачките и сурбакането в нашия край е, че са се сурбакали не само по-младите да сурбакат по-възрастните хора, а също животните, обошките в двора. И единствено в нашия край, в Врачанския край, има такава традиция да се сурбака водата. Знаете, че нашия край е доста беден към водни ресурси и въобще от древността, от миналото, това е един от обичаите, който се среща само в нашия край. Клетва, танцът, право, тракийско, хоро. Всички могат да се изпаднат на него. Децата е да носи радост на хората.
най-добри пожелания на всички, за светли празници и щастлива нова година! Благодаря на всички и до нови срещи!